Гост в нашето студио днес е доктор Питър Уилямс, който е професор по Стар и Нов Завет в университетите в Кембридж и Абърдин. Също така той е директор на Тиндейл Хаус, а тук е по покана на Сдружение Харта. Вие сте директор на Тиндейл Хаус, доста известен на Запад, но не и в България. Кажете ни съвсем накратко какво представлява Тиндейл Хаус. Тиндейл Хаус е център за библейски изследвания, където се опитваме да съберем всички книги необходими и свързани с изучаването на Библията. Не се разрешава изнасянето на нито една от тях. Така че обикновено в центъра има по 40-50 човека, които правят своите научни изследвания, преводи и така нататък. Това са докторанти, академици. Вие самия сте библеист и интересът ви към Библията е научен. Като такъв вярвате ли, че Библията е непогрешимото Божие Слово? Абсолютно. Мисля, че Библията е достоверна и е Божието послание към нас. Но обикновеното в нея е, че тя е разделена на две части – Стар и Нов Завет, като в Стария Завет има пророчества, които виждаме много точно, изпълнени в Новия. Това е една от уникалните характеристики на Библията като свещено писание. Това е изключително и е знак, че тези неща идват от Бог. Но много хора казват, че Библията е писана от хора. Те разказват различни истории. Тогава как можем да бъдем сигурни, че това е наистина Божието Слово и всичко написано там е абсолютно вярно? Християните вярват, че Библията е Божието Слово, но писано от човеци. Християните вярват, че Бог работи в човека, докато той пише писанието, така че той не греши. Едно сравнение, което можем да направим, е, че Христос също е бил изцяло човек, но никога не е правил грешка. Нито пък е съгрешил. Така че да бъдеш човек не означава задължително да направиш грешки. Кажете ни тогава как се осъществява този процес. Това някаква мистерия ли е? Бог просто идва и човек започва да пише автоматично. Това, което виждаме от самата Библия е, че има много различни начини, по които Бог говори на хората. Ако прочетете началото на Евангелието от Лука, ще видите, че начинът, по който той работи е: първо прави проучване, интервюира хора, води си бележки, след което събира всичко в книга. Ако погледнем книгата на Йеремия обаче, ще видим друг модел, в който Бог му дава конкретни думи, които да напише. А в други книги, като Захария, Бог дава видения или картини, които той описва. А в книгата Псалми, Давид говори думи, които пее на Бог. Така че има най-различни начини, с които човеците общуват с Бог чрез думи. Но във всички тях вярваме, че Бог е способен да предаде своите думи. Различните начини просто показват колко богат на изразяване е Той, като това се свързва с различните наши преживявания. Има ли тогава някаква разлика между Библията и Корана или Махабхарата, като религиозни книги за мюсюлманите и индусите съответно? В тях също са описани истории, които обясняват религиозни принципи. Каква е разликата? Не мога да говоря много за Махабхарата, но в Корана откриваме множество характеристики, които го отличават от Библията. Например, Коран е написан за доста кратко време, докато Библията е писана в продължение на 1500 години. В Корана виждаме да участва само един човек, и това е Мохамед, докато в Библията са въвлечени поне 40 различни хора. Ако погледнем съдържанието, виждаме, че в по-голямата част от Корана се говори от Божие име. И мюсюлманите вярват, че това са Божиите думи, а не човешки, докато християните вярват, че Библията е единство от Божиите и човешките думи. Можем също така да кажем, че по отношение на историята, ако погледнем Корана, виждаме много малко исторически препратки. Там не се казва това се случи през тази и тази година по времето на този или онзи цар. Но ако погледнем Библията, тя е пълна с такива неща. Можем да кажем, че е вкоренена във времето и пространството. И това е много важно. Тогава можем ли да кажем, че другите религиозни книги съдържат повече смесица от митове, докато в Библията има конкретни исторически факти? В Библията наистина има доказуеми исторически факти. Можеш да ги провериш, защото те са съвсем конкретни.
Така че ако, например, четеш история като тази на Закхей, за когото се казва, че е бил дребен и се покатерил на една смокиня, и това се случва в Ерихон, веднага може да си зададеш въпроса: има ли смокиневи дървета в Ерихон? Да, има. Този вид информация винаги може да се провери, дали по отношение на историческите факти или мястото, за което пишат библейските автори. Докато другите религиозни текстове, извън Библията, съдържат повече размишления, без да бъдат конкретно свързани с нещата, които ни заобикалят. Разбира се, Библията също има размишления, например в псалмите, но там виждаме много факти, директно свързани с времето и мястото с реалния живот. Това ли тогава обяснява факта, че много хора започват да четат Библията, за да докажат, че тя не е достоверна, но в крайна сметка стигат до вяра в Бог? Какво ги убеждава? Аз мисля, че много неща могат да ги убедят. Може да са пророчествата, които виждат да се изпълняват точно, може да открият доказателства за Възкресението, но има нещо много важно и това е, че Библията сама се поставя в много уязвима позиция, като говори за съвсем конкретни неща, случили се на точно определено място и време. Така че това или е голяма измама, или е истина и когато хората честно изследват нещата, виждат, че няма как те да бъдат нагласени. Вие казахте, че Библията е Божието откровение чрез хората и за хората. Защо тогава днес то е спряло? Защо днес няма хора, които да продължават да пишат Библията? Библията не съдържа всичко, което Бог някога е говорил на хората. Например, Той говори на пророци като Елисей и Илия, но не всичко, което им е говорил, е записано в Библията. Така че тя не съдържа абсолютно всички пророчества и слова, изговорени от Бог. Но християните вярват, че Библията съдържа цялото Божие Слово, което Той е искал да предаде на човечеството, докато то съществува. С други думи, всичко, което е в нея, има универсално приложение. Това е единият аспект, а другият е, че в посланието към Евреи 1 глава се казва, че най-голямото и ясно откровение, което Бог ни дава за себе си, е идването на Исус Христос на земята. Той е Божият син, който открива кой и какъв е Бог. И в Новия Завет е описан този период на неговото пребиваване на земята и на онези, които Той избира да продължат делото му. Няма по-ясна картина за Бог от тази. Това е и другата причина да нямаме повече казано по този въпрос. Нищо повече не може да направи тази картина по-ясна. Вие казахте, че Библията не съдържа всичко, което Бог е говорил. Как тогава са били избрани точно тези книги, които са включени в нея? Хората казват, че книгите са избрани. Аз бих казал, че книгите сами са избирали себе си. Ако се върнем към ранната църква, ще видим, че тогава е нямало единен съвет, който да решава кои са боговдъхновените книги. Например, повече от 100 години преди император Константин да се покръсти, съществува ръкопис, който съдържа 4-те евангелия от Матей, Марко, Лука и Йоан. Копия на същия този ръкопис са били притежавани от хора в Сирия и Франция. Това ни показва, че християни с най-различно географско местоположение, без да имат връзка помежду си, свидетелстват, че това е правилният ръкопис и това е във време, когато няма централна християнска власт. Така че тези книги са се утвърдили сред хората чрез собствения си авторитет. Ранната църква ги е разпознала заради тяхната истинност. Ето защо аз казвам, че не хората са избрали боговдъхновените книги, а те сами са се утвърдили като такива. Но бих искал да кажа, че цялото Божие откровение за Христос се намира в Библията. Трябва да направим разлика между комуникация и откровение. Дори и да има още неща казани от Бог, те няма какво да прибавят към откровението за Христос и Божия характер. И един последен въпрос. Лично вас какво най-много ви удивлява в Библията? Това, което откривам, е толкова дълбоко. Когато правя някакво изследване и се доверя на казаното в Библията, колкото повече дълбая, толкова повече нови доказателства излизат наяве. И това просто ме изумява. Уважаеми зрители, това беше доктор Питър Уилямс, професор в университетите в Кембридж и Абърдин, а ние продължаваме с рубриката Християнство и изкуство.